е докладна записка от Красимир Стойчев, заместник кмет бюджет финанси. Ако обичате, го спрете. Те си го пуснали. Ма кой го пуска? Това просто е... Нямам представа как, но този химн е пуснат очевидно от озвучители на телевизия СКАТ. По тази причина аз вземам решение, всъщност ние ще прекратим това лично от Валери Симеонов, още по-добре. Ако обичате, тъй като вие нарушавате реда в залата, аз ви отстранявам от днешното заседание. Ако обичате, напуснете залата на Общинския съвет. Вие нямате право да пускате какъвто и да било запис в нарушение на правилата. Ако обичате, Валери Симеонов, отстранен сте от заседанието на Общинския съвет, напуснете залата на Общински съвет Бургас. Те да изпълнят пълно нареждане. Имате задължение да изведете господин Валери Симеонов от залата на Общински съвет Бургас. Изпълнете си задълженията. Правилно. Ако обичате, напуснете залата на Общински съвет Бургас. Той е вътре в залата. Ако обичате, господин Валери Симеонов е вътре в залата, трябва да бъде изведен от залата на Общинския съвет. Ето там е. А че той ни напуска залата. Казах, че сте отстранен от заседанието и следва да напуснете залата на Общинския съвет. На основание член 45, член 41, алинея 5 от правилника на Общинския съвет. Точно така. Така, аз мисля, че вече съм приключила, господин Симеонов, с това нещо. Ако обичате... Сега. Аз отдавна съм председател на Общинския съвет. Не, сега се решава, защото е ясен правил. Какво основание питам на страна? Сега, уважаеми колеги, искам да ви кажа, че всичко това, на което в момента присъствате, включително и зрители на телевизия СКАТ, е предварително подготвено от Валери Симеонов. В момента в студиото на телевизия СКАТ са Ваня Чечева и другия, всъщност, говорител, нямам представа кой е. Всичко е предварително подготвено с изказвания, с коментари. За пореден път вие ставате просто свидетели на един фарс. Аз мисля, че това е унизително за Общински съвет Бургас. Следва всеки общински съветник да спазва задълженията си по правилника. Валери Симеонов е отстранен от заседанието на Общински съвет Бургас. Напуснете, ако обичате. Валентин Касабов току-що каза, че председателя на Общинския съвет Куткудяка. Правя ви забележка и при следващата дума ще ви отстраня и вас. Това ли е целта да ме отстраните? Много елементарно и превентивно. Така, продължаваме с заседанието. Общинските съветници продължават да нарушават грубо реда в залата. Напред, напред да вървим, доста сме стоени, стига да търпим. Напред, напред, напред да вървим, доста сме стоени. Да цитират на какво законово основание? Защото в случая вие ще изпълните едно незаконно разпореждане. И после по обратния път съдилища е простоти. Или прокурора да дойде, или... Какво решихте? За да не се пречи на сесията, трябва да напуснете Няма законно пред залата да изчакате, а те да продължат да работят. Във връзка с нарушаване на... Връзка на правилника. В правилника, да, са нарушили. Дава право да ме наложи забележка, не да ме отстрани. Тоест ти мога да го прочита правилно.
Как стигнахте до това заключение? Си говорят това, че нека тя да го коментира това. Значи, създава се право. ситуация, ви отправяме разпореждане да излезете извън залата, да може заседанието на основание, че Законово основание. в момента прекъсваме с вашите действия и с нашите всъщност присъствие. Не може да не с нашите и нейните. с нашите. Вижте, Не с нейните. с действието на председателя на Общинска съвет. Зато и се прекъсва заседанието, защото председателят така решава. Тя няма законово основание така да го реши. Ако няма основание, аз съм ще за няма да подлагам хората на тази унизителна сцена, нито вас да подлагам, нито да правим църкви и да губим времето на хората. Така, не може ли отвънка да излезнем от залата? Защо? Как да излезем от това? На какво основание да излезем? На това, че те каза. Значи, това е същото, аз казах преди малко, извинявайте. Тя да ви каже, той трябва да го фърлите през прозореца. Абсолютно също. На какво законово основание? Или всяко нещо, всяко действие трябва да има законово основание. Нито продължително нарушавам член 41, нито пък по някакъв начин с някаква законова норма. Значи в момента... Председателя. Да. Аз. Така, призоваваме... Следва да изпълни разпореждането на председателя на Общинския съвет. Същия грубо и непристойно нарушава реда в залата на Общинския съвет. На това основание същия е отстранен. Ако обичате, изпълнете разпореждането на председателя на Общинския съвет. А ви кой сте? Доброволно това означава са подчинение на едно грешно решение на председателя. Аз доброволно няма да изляза. Защо после? Ма чакайте Ако малко, не обичате, може един човек да казва. изкарайте ме. Не може един човек да казва нещо. В момента ние Нямате законово основание. грубо и непристойно се нарушава обществения ред. Поведението му граничи с хулиганство. Ако обича това ГЕРБ полицията каквото да каже, трябва да изпълни стане. разпореждането. Защо? Има, няма, трябва да напуснете. Ма чакай, има, няма, трябва да напуснете. има решение, изпълнение на разпореждане. Така, господин Симеонов. Няма смисъл. Господин Симеонов, аз сега цивилизовано Абсолютно никакъв смисъл няма. разпореждаме господин Симеонов. Абсолютно никакъв смисъл няма. Така. Господин Симеонов. Господин председателя става за смях в момента. Така. Господин Симеонов. Няма да се казвам, значи няма основание никой да ме изкарва. Ако имаш основание, сам ще излезе. Ма тя няма никакво право. В никакъв случай председателя не може да мълчава. Няма никакво право. Това, че председател не мълчава. Няма Вашата тема... Качете се на главата горе на председателя на Общинския съвет. Хората са гласували за мен да бъдат тук и да работят. Това е положението. Аз не мога да изпълнявам незаконно разпореждане. Обичате. Не. Първо не си охраняеме. Първо тук ще прави. Уважаеми колеги, ако обичате да заемете местата си, за да преброим кворума в залата, за да продължим.